вечеря. О, Туц, много добре знаеш какво правя. Търся червейче за вечерята ти. Ранобудно селвиче? Не е ранобудно. Защото когато го намеря, то вече няма да е ранобудно. Ха-ха! Тате, виж. Моля те, Туц, не ме разсейвай. Но, тате! Туц, казах нещо. Но, тате! Вечерята ми току-що се вмъкна в тази дупка. Червей ли? Но защо не ми каза? Значи е вътре, така ли? Ето го, тате! Избяга! Ще го хвана, тате! Ще го хвана! Туц! Туц, миличка! Туци, скъпа! Туц! Изгубихме го окончателно. О, не! Само гледай какво ще направя и се учи. Изсипвам черен пипер в дупката. Когато излезе, за да се изкиха бам по главата, видя ли? Чакай, защо плачеш? Не искаш ли да го хвана? Не! Аз искам да го хвана. О, добре тогава. Вземи, само не забравяй. Чуеш ли го да киха? Бам по главата. Взехте за цел и те цапнах по клатуната. Ха-ха, много смешно. Туц, аз бих ли те ударил? Кажи де. Ти ми кажи. Много добре знаеш, че... Туц, по-добре не ме пробвай. Иначе щях да се презирам. Хвана ли го, тате? Хвана ли го? Не, аз не го хванах, татковата. Защо, тате? Защото аз... Ох, ти си умно, момиче. Защо не го хванеш ти? Добре. Хубаво, значи вече си доволна. Станах за смях. Направи баща си за посмешище. Пред очите на всички тези хора. Вече съм безгласна буква. Виждам, че си го хванал. Чудесно. Много ти благодаря. Извинявай, момче, но аз хванах този червей. Да, много елегантно при това. Аз го гоня цял ден. Ха-ха. Аз го хванах и е мой. Предай ми го преди да съм разцепил човката ти на две. Няма да стане. Няма да ти го предам. Той е за вечеря на дъщеря ми и аз... Такова... Добре, де, щом като настояваш. Точно така, момче. Довиждане за сега.
крайна сметка, аз исках да играя честно, Ей, тате! Ха, Туц! Ха-ха! Знаех си аз, че той се шегува, нали така? Хич не се шегувам. Ей, Туц! Вечерята ти е готова! Ела да я вземеш! Но, Туц, какво пък има сега? Не искам да го ям! Не мога да го ям! Господи Боже, но защо? Влили са на Фланкс и Напла! О, Туц! Това е всичко, приятели!